Какво става, гайс? Добре дошли в днескашния влог. Днес не съм сигурен кой ден сме, но реших да влогвам. Значи, знам, че бях казал, че ще кача от тези статичните видеа, но какво се случи реално? Идеята ми беше днес да ги заснема. Днес е неделя. И двете, там, две-три имам, мисля, нещо такова. И да ги кача, да ги обработя поне едното от тях, за да може в понеделник да го кача. Но се оказа, че нашите искат точно сега да почнат да правят ремонт. И буквално в нас нямам никакво поле за снимане, така да го нарека поле за снимане, да. Цяло не мога да снимам в нас по абсолютно никакъв начин. Най-вероятно ще мога да едитвам само в нас. И за това ще трябва да си намеря някъде, където да снимам. Та, не съм сигурен как ще го направя. В смисъл, не съм сигурен къде по-точно. Но имам някакви идеи. Та, това е проблем, който може да се разреши. В момента духа някакъв вятър, не знам как се чува. Това ми беше идеята, понеже много ми се искаше да ги пусна тези 2-3 видеа, за да видя как ще се приемат от вас. Но в крайна сметка ми се и влогва адски много, защото каналът тръгна с тази нагласа за влогването. И ще е някакво тъпо, не знам, да няма влогове. Съм много отдъхан за тези видеа, не знам защо, не знам как ще се получат. Но няма значение. Като цяло отдавна не бях просто хващал камерата и така и да лафия каквото ми е на главата. Като цяло. Уста ми е не е нещо свързано с влоговете, както миналия влог, а нещо свързано с живота ми по-скоро. Или някакви работи, нали, които ме интересуват. Последно време се замислих какво може да направи една връзка, пълноценна връзка. Сега не знам защо ви го лафя това, но просто така ми идва. Така ми идва отвътре. Да. Замислих се, защото, нали, не съм някакъв, дето имал супер много връзки, дето е общувал с много момичета или нещо такова. Но имам някакви мои лични си наблюдения. Тук сега ще има много хора. Акше ли е неделя и няма хора, забравих, че е неделя. Мои лични наблюдения, които съм си създал, нали, някакви перспективи и мнения и така нататък. Момичетата имат едно гадно нещо в характера, или поне повечето момичета, което е да крият в себе си, да очакват някой друг вид те да знае как се чувстват и някой друг да ги разбере, без те да експресват feelings, нали, следващи се какво има пред. Това е много глупаво, някакво, не знам каква е логиката на цялото нещо, не знам защо работи по този начин. И според мен това е много, много, много минус точки, нали, към една връзка и към чувствата на двамата човека един към друг цял. И не знам защо го правят. И някакво питаше нещо. И тя е, ми нищо ми няма, ми не знам, нали, най-вероятно е нормално, I guess, предполагам, е някакво нормално, но е супер тъпо. Или когато тръгнат да казват нещо и спират, просто е така по средата, спират и вече няма нищо за казване. И това нещо просто си остава и там някъде си. Защото аз съм такъв човек, който много ми е ценно това, човекът срещу мен да ми споделя всичко, за да мога да го разбирам. Няма как да разбера как се чувстваш и да се опитам да те разбера без ти да ми кажеш как се чувстваш. Някакво как го гледам аз цялото нещо. Цялото нещо е двама човека да свикнат един към друг. Нали, няма как и двамата да са перфектни един за друг, но като цяло да се опитат да се съгласят с нещата, които не са окей в техния характер и да, като цяло да свикнат един с друг, нали, това ме висота, мисля, че ме разбира. Няма как аз да започна да те разбирам и да свикам с тебе, след като ти въобще не искаш да ми кажеш как се чувстваш и нямаш намерението за напред да ми кажеш как се чувстваш. Така цяло накратко идеята ми е, че няма как една връзка да е пълноценна, ако
хората просто не си споделят в тази връзка. Да, ако хората просто не си споделят един към друг, няма как да бъде пълноценна връзка, защото те няма как да започнат да се разбират. И като цяло, това ми е цялата тъпа идея. Не знам дали сте ме разбрали, просто реших да ви го кажа, просто е така, защото така ми дойде. Да, направих една много голяма простотия. Да, гайс, вчера брат ми идва при мен и ми казва: "Ей, брат, не си ползвам клавиатурата, искаш ли да ти я дам? На мен не ми трябва повече." И аз съм: "Да, много яко, защото той има яка клавиатура. Razer Black Widow X, хрома, човек." И съм някакво супер хайпно, такова: "Я, yeah, ще имам клавиатура." И трябва да си сменям копчетата, защото може би някой от вас знаят, аз имам къстъм копчета на моята клавиатура. И сменям копчета, нали, всичко точно. И тръгвам, стигам до спейса. Обаче какво се оказва, че моя спейс на моята клавиатура е по-широк от спейса на Razer-ката. При което, виждам, че не става обясни да се сложи, при което аз решавам да махна стабилизациите. Те са, нали, както е по средата Switch-а, от ляво и от дясно има още две, които са като Switch, и като цяло те стабилизират самия спейс, за да не се лъкатуши и да мога да се натиска. Извадих ги, нали, тогава не се усетих, че спейса няма да се лъка, че спейса ще почне да се клати и няма мога да се натиска. Но стигнах, нали, до това, стигнах до там, че ги махнах и сложих спейса, и като видях, че се клати, ми стана лошо, човек. И тръгнах да ги слагам обратно, и то се оказа, че самите пластмасови трябва да се защипят за една метална пластинка, за да може отново, нали, да си вършат действието, защото иначе не става, защото бутат пластинката назад и самия стабилизатор не се мърда и не може да стабилизира. Така да ви го кажа. Та, за да върна стабилизаторите на мястото, трябва да извадя самия switch на спейса, нали, самото копче, за да може да извадя пластинката, да сложа стабилизаторите и след това да ги пъхна обратно в клавиатурата и да сложа свича. И понеже аз съм си сменял свичовете на моята клавиатура, и моята клавиатура не може да си сменяш свичовете, без да трябва да я отпояваш и да я запояваш след това. И трябвах да махам свича на Razer-ката. И като цяло трябва да си запоявам ново копче. Най-вероятно на заплата ще трябва да си купя един поялник. Малко се прибрах от Аскъл, за да довърши историята. Това няма значение. И просто, да, реших да ви споделя, и сега трябва да съм места в клавиатура, което е върти дома. Но, каквото такова, ще изтърпим 2-3 седмици. Какво да ви кажа, гайс, исках този влог да го кача, просто за да има влог. Тъй като наистина имам проблем с снимането, не мога да заснема тези видеа, които толкова много искам да заснема. И да, иначе ми дойде още една идея за още едно такова видео, но евентуално ще ви спомена в следващото видео. Не, няма да ви казвам нищо, тъй като като кажа нещо накрая, не се получава. Така че просто ще се опитвам да правя неща. И това е. Това е като цяло. Много ми е странно на мен самия. Като държа камерата, се чувствам някакси по-жизнен, човек. Дори не се ебавам, и това не знам как работи. Примерно, днеска ми беше много изморен ден. Целият ден бях някакъв супер отпаднал, човек. Бях на Даскал днеска. Утре почивам и съм на работа. Но като цяло бях някакъв супер отпаднал. И сега, докато снимах, човек, някакво ми дойде някаква енергия. И сега като снимам, идва някаква енергия. И сега влизам да го едит на това влогче. И ако не е друго, ще качвам влогове. Да, ще качвам влогове. Честно казвам, в момента не ми е до реакции. Нещо не ми се правят реакции. Смисъл, така го усещам. Не съм сигурен дали е окей или не. Но като цяло, да. Като цяло е това. Оставям ви вече. Скоро ще има, надявам се, мисля, че е нещо от сорта на видеа, свързани с дрехи, аутфити, простоти. Благодаря ви още един път, че ми слушахте. Благодаря ви още един път, че изгледахте цялото клипче. И ви благодаря, че все пак сте останали в канала след толкова много време и без качване и простоти. Не съм качвал цели 5 дни. 6 ще бъдат с момента, в който уча това. Като цяло е това, гайс. Като цяло е това. И ще видим. Замислил съм някакви работи, само трябва да ги осъществя. И така, отново едно голямо благодаря. Голямо благодаря, гайс. Ево, виждаме се следващия път в другото видео. Айде.